Готово. Къде ще ходим? Готово вече мисля кой сайт да одиме, брат, чайте за първото нещо. Спокой са, бе. Аз съм много клево от играта, нищо че не съм играл Йоро в живота си, всичко е супер. Що говорим толкова тихо? Аз не викам просто. Стани, що съм я това? Все съм смърв. Стани. Умря. Така, Рейна, усещам смърв. Да. Не. They smurf. And they don't like it. Why they're smurf? Заклещ... Fuck. Fuck. Какво? Чакай, не викай. Смисъл, не си забирай микрофона каза. Не съм. Тук ще сложиш едно дзин! Цин. Зинк. Това ще го изрежеш. Посмееш, бе. Гледай се. И това ще го изрежеш. Да. Брат, това ще го изрежеш тук да чака половин час. Само там да говорим, ще го стеш и го изрежеш. Викторе? Да. Брат, кажи ми, че си отиш да еш пържи филийки. И това ще го изрежеш. Ама вижте какво стори качих, вижте какво стори качих. Ето. Добре, няма изразиш нищо, това е забавно. Вижте какво стори качих. Онича. Онича. Да, бе. From България. Брат. Let's go, B. Малкото ми е пребано, стой малко. I'm from Germany. Найс. О, не го това трябваше да го казвам. Мокти, Станиславе. Мокти, Станиславе. О, бе. Брат, това за YouTube, мокти! Ани, той е немец. Мама! Рейна на малко. Кура ми е на малко. Не, колко махти се! Трябва да се махнеш! Моля те, кура. Мерси. Брат, банете го за малко. Тайм-аут на го за 10 минути. Добре. Фокс пека ме дръжа. Удара. Чакай, бе, путю. Да, това ще изрежа. Нищо няма изрезал, ме. Ама си да е автентично, бе, ще го качим колко ви е. Не, няма го кажа. Защо? Ей, звънка ми по откова. Не звънкай, стой. Йорото си е пуснал от тук. Стой. Да. Така. Вектора ще го качим. Колко ми пише, нали, че ще го яди? Да. Чакайте, елата на лично. Да, просто направете група. Готово, създадох. Звънни. Смеем. Его този. Его и тапака. Айде, булдозери. Този пък, къв си ти, бе? Аз съм Петър Берон, тихо. Аз съм Иван Вазов. Този пък, къв ти за къв се взе, бе? Аз съм супунал чукай се, брат. Хей, инвалиди, по-бързо! Нашия е безсмъртен. Не, бе. Да, енеми, да, идиот. Браво, бе. Good English. Where are you going? What the fuck, you're? Nice. Йо. English, A+. Grammatics, A-. Mathematics, A++++. Дед. Боли ме главата на помощ. Мокни, брат!
Аз съм най-добрия неон! Мъкни! Пази ме! Ебам ги в газа, момчета, ебам ги! Вара да не гебеш. Найс. They're ass at this game. Не. Ако умре някой ми вземе вандала? Again, A, bro. A. Guys, come A. Окей. I'm coming, K. You are good, good. Thanks, man. Okay, pass. You are. Yoro is very Hey, good. Do not talk to my boy like that, What bro. the fuck? Bro, ти Do ми not talk държиш to my boy like that, bro. Абе, ние сме футболисти, само знам. Do not talk to my boy like that, bro. He is my boy. Поговориш, бе. Че псува Виктор. Че е слаб. Еми, не изгреши. Майната ти си пърли се бездрасна, нали? Не, why not? Oh, shit. Направо го прибиеме това. Брат, бутона де, брат, просто ми се пребава от всекъде. Брато ме стъкна! Тука! Shit. Апа. Къде съм? Къде съм? Къде съм? Брат! Найс, бе! Найс, бе. Кой е рейната? Рандъм. Глей са! Мастер клас! Малин! Тука! Флашбан! Мерси! Няма защо. Излитам! Аз знах, Стани. Опа! Найс, Стани. Бомбата не се пуска така. Така. Ще кажа. Не мога да качам повече. Мани, беги от тука! Беги! Дай божега! Жив съм. И аз сме жив. Ако бъдем закъснели с една секунда сме... Микрофона ми падна на земята! Сакаци, брат. Am I good? Добре, това ще отиде за YouTube, Викторе, не ме интересува. Да, нали направо. Guys, come here. И ще напишеш, пригответе се за тапизъм. Guys, come here, bro. Трета степен от. On the other side. You can И go паста. there, chill there. Time to jump. Герби да покалтони. Влизайте на това. На това, брат. Влизайте нато. Ай, тук ме изплаши. Взех един Йорка. Оправяте ли ги? Отзад. Да, бе. Знам, но бутонът на клавиатурата ми се пребава, ще го смена на стрелка след малко. Найс! Найс. Първия кил. Pretty good, boy. Малко ме псуваше, защото е слаб. Днеска съм добър, бе. Днеска ги правим. Не, Това, да, кой е 20 чампион секунди. е? Това, кой е чампион? Йоро? Рейс? Не бе, чампиона на Вандала, нали така се каже? Не знам. Не шампион. Прайм 2.0. 2.0, окей. О, тук. Аз си метам ти. Time to jump. Браво. Направо ги приби. Мали, брат. Няма никой. Jet, what was that? Plant a spike. Fake teleport. Виктор, махни се тук. Bad luck. My ult's ready. При мен е Йорото. Майка ти шашва. На бита върбе. Нищо. Чай да гледам Виктор, че много наша не мога гледам. Виктор е лут. Няма смисъл, ще го изна. Нищо, найстрай. Реп Йоро.
Ти имаш и брат. Let's go guys, we can do this together. Да, alone. Аба, Джет, какво си изказа нещо като 1-2? I want their life as yours. Ми брат, Джетив, какво ти кажа? Jet, why you have 1 kill? Това го каза на Team, by the way. Oh shit. Jet, why you have 1 team? I like 1 kill. Wait team. Oh, he has to have 1K, bro. То сенсей, момчета, не го закачайте, мога да ви направи... Какво каза? Той какво каза? Той какво каза? Аз го не чух какво каза. А той каза нещо, което беше на китайски, брат. Careful here. И аз така. Careful here. Дай ми спайка, дай ми готов спайк. Мерси. Мерси, ще ми го даде. Няма защо. Мисля, искаш да Cutting through. What the spike? Там един! Аз там. Decoy. Той как мога би? Аре! Оф. Рейра! Айде Рейна, не струваш, слава си! Викторе, това ако не го качиш, ще те линчувам. Чувай, бе, давай. Не, брат, това е легендарно. Е. Знаеш какво е легендарно? Начинът по който майка ти ме ясни. То спък, ти за къв се взе, бе? Ким Кардашиан. О, Guys, 2 guys go for the other side. бро, Two стоп. guys there. Two guys. We are better. Клавиатурата ми се клати наляво и надясно. That's what she Като said. точно както майката на ви. Time to jump. Абе, атака, бе. Нашия е бавно развиваш, добре, че дочнах толкова. Аре бе, Кристиана, бе, прави нещо, бе, майка ти да... Ти безполезни си. То спък. Spike planted. Брат! Тъпото айсо, човек! Еми, най-сует съм, само е да е тъпо. Брат, Бро, тъпия брой мощи. съча не цек. Аре, бе, стани. Мали. Така, 104, Вайпер. Каква стрелба? What the fuck? Реквествам цензура, брат. Какво прави? What? Напред да заправи. Oh yeah. Aiden Blues. Let's go, B. Брат, бутона на клавиатурата ми загива. И то е само... Викторе, купих ти мишка, не иска ти купувам и клавиатура. Верно, че му купи мишка, бе. Аз ще използвам, by the way. Я си разгоби компютъра, стой те седно. Брато. Забавно. Бай. Али, Шит. Криси и тъмбич, къде ми взе, все още я използвам. това си ти, бе. Найс хит. Да, Криси, пак ли си на бамбук? Cutting through. Не. Заклевам се. Али. Всички там. Крия се. Който е на фиданко листа, брат. Брат. Last player standing. Бата, Виктор, къде си, бе? Тук съм. Back up. Бие хетки. Брат, дето ми. Кофи. Викторе, то от го имаш от 5 рунда. Брат, некъв е шанса. Тия ни преминаха. Rep my team. Какво каза? И сега ще почне. Брат, аз отковах пана и компютъра. Actually. Котко се ми падна през терасата. Баща ми я бутна. Става. Когато се бих с ето тама, нали, брат?
аз тръгвам да стрейфам и дето ми просто каза на и ме остави да го хедшот. И дето брат скача. Буквално, в момент си скачам дето и в момента ще прекъсне всеки момент. Много е досадно. Nice smoke. Time to jump. Лаш баем, нега! Давайте, излизайте, аз ще кемпа тук. Time to jump. Ау, 140. Лаша не се получи добре. Джет, go. Брат, сериозно ли? Човек, Джет е от бавните по-бавните. А! Last player standing. Джет, what the fuck? Това дори не мисли. Ай, правете нещо, бе! Ти прави нещо, бе! Аз съм първи! I'm over there. Аз съм първи! Шанс! Не му купувайте на то. Няма шанс. Он не заслужава нищо. А и на той той, и на он не заслужава нищо. Но и не ме струва и той не заслужава. Джет, please, do something. Имам идея, не гледайте с какво оръжие съм. Да, What? да ти Dude. Let's go away, go away, go away, Мокнете go бе, away, go away. мокнете бе. Мокни ти, бе! What did you say? Chill. I'm just saying. Blocking sight. Аз, брат, съм над закона, вижте къде съм. Fucking dumbass. Айде, гледайте отзад какво случва, бе. Ау, аз го стрелнах на госта. Така? Не. Само кофи да трябва да им бия. Shut the fuck up. Shut the fuck up. No charges left. Let me cook, bro, let me cook. Jet ult. Jet ult. Jet Let me ult. cook, bro, let me cook. Nice. Един. Low. Oh! Nice. I said let me cook. Let Do not him let him cook. he will burn the damn Ама ги убих, нали? 3. again. Need a drop. Не направо ги бавка за брат. Това беше хубаво, признайте го. Какво? Това беше хубаво, признайте го. То супер. Давай тук. Въпреки че често седеше на едно място и Там нищо не правеше. actually, Actually commit suicide, bitch you won't be. този Виктор трябва да обработваш. Не! Как ще го скаках си, брат, на метър си. Ай, why not? Брат, да, дето ми прекъсва докато съм на земята, но не докато съм във въздуха. Fuck you me. Fuck you me. Gotta go. Cutting through. Работвайте. Брат, how the fuck do I respond Decoy. something това не го звучи. Мага. Next. Гледам там. Майка ти. Това как да го оцели, а той как оцели мен. И защо дето ми се пребава? Poison's gone. Да. I'm cooking, bro, I'm cooking. Не, аз Valorant повече няма да игра, докато то fucking ще се върне. Shit. Shit. Nice. И си взех вандал. Но... И аз съм си, аз си взех. Last round before the switch. We lose everything. Let's go. Spend it. Ай, ще се трети стран. Стани! Вик... 8100! На! I have extra credits, исках да натисна. Виктор, дай ти купа нещо. I think we should save this round. Стани с 8100. Не, без да исках да натиснах. Да бе, ти трябва да сейвнеш, той малко беден си. Виж го, че игра
Човек, нашите имат по-малко кила от Виктор. Те имат 7, Виктор има 8. Буквално. Чак. Time to jump. Why not? It's you and me. Не, брат, как ще ме затвориш, бе? Али, това хедшота веднага. Идвам. Брат, не мога да стрейфам, не мога. Станеш то си на А. Нищо не мога да направя. Тихо. Stay quiet. Иди си оръжи. Shit. No charges left. Last player standing. И му набих глава. Няма значение. Аре, отни улт, джет! Не. Той просто не е чувал за X. What a movement, bro. What a movement. Просто не е чувал за X. Рап джет, плиз. Switching sides. Йоро да кажеш. Това ще е за това. Anyone have any spleen? Виктор, ява с мене. Крис, ява с мене. Са, Технически в момента играем на 3. аз съм там. По принцип, да. И пак ги оправяме. Мисля. Cutting through. Това не трябваше да го на сега. Ми едно ютиле. Рейна гоби. Рейна гоби. Рейна? Кей не се. Отива. Айде, добре, поне то слушай. Кей не се. Това типито не трябва да е тук. Fake teleport. Тихо се. Cutting through. Това сте са? Не виждам. При мен няма. Аз не виждам. Shit! Материя. Моля! Не! Ай, структура такова, брат. Рапортай се. Защо? Аре, брат, правете нещо, бе, брат. Рейна, what the fuck are you doing? 8-2 хедшота му на Найс. играта за 4. Уа! Spike. Брат, просто е аутист. Аутист. Гледай в земята. I think the floor is so clean. Pick something nice to kill them with. It's the least we can do. Знаеш какво ще направиш? Ще игра с Стингър, брат. Не съм играл никога с Стингър. Игър е добър. Никога! Един-два пъти съм играл, не е много. Значи, убия майсото, рейната си пуска окото, Вайпър идва и нашата рейна седи вътре и си... няма къде. Ще те за деца. Добре. Decoy. Ще идват. Чувам ги. Майка ти! Айде! Лапай! Там. Watch out. Time to jump. One enemy remaining. Найс! Spike down A. Йорото? Къде е Йорото? Шит! Скри се! Отзад. Тук е спайк. Шит. Дай, брат! Викторе! Найс. Шериф? Не. Найс, гайс. Charges. Мисля, че керим нашите. Много. Не. Криси, застави пак тама и казваш ми, че са набили и аз си метнам бомбата, защото бих така Какво дипът. казва? Като седиш там и като са набили горе-долу, ето тук в центъра, ми казваш и аз ще си метна бомбата, защото ще отворя вратата и ще мога да ги ставим бомбата да ги такова. Поне да вземе един кил. Криси Вейдър disconnected. I'll return. Enemy spotted B. Флашнах нашата. Не ме интересува. Криси, тук ли си? Нета ми спря за секунда. Окей. Къде са? Например. Например, При идва. теб.
И аз така. Човек! 65 на колито, брат, майко. Рейна там тука. Каква стрелба имам. Аз съм сам. Е, Аз съм сам. Толкова далече скопвай с Гардиана. Spike down. B. оправяш ги, брат. Вайпъра Виктор май го оцели. Чакай, то тук е спайка, махни се от тук, бе. Мгм. 30 seconds left. Майко, аз се оплаших. Дай! Браво, още един! Ако Махни. го правиш, ще ти сум краката. B. Давай, излези. Кемпи, така, кемпи. Player standing. Брат, what the fuck? Seconds left. Рейна, what the fuck? Репортнете за такова FK. Брат, спря минета, върнах се и пак трията. Сега ще е такова с ножи да вземат повече пари. Ти не взимаш. Те не идват. Не взимаш ли? Не. Не знаех. Clutch. Добре. Say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? Къде си идвай като... Не, идвай при мене. Джет, губи. Ме прецаках с джет. Чамба паламба. Decoy. Как да записаш? Още да, май. Да, още. Да, още да. Май. Cutting through. Къде си, гледай там. Гледам тука. Така, Йоро при мен. Не е само Йоро. Бързо, докато не са умрели. Да, докато не умрем, аз тук с деца бия, джета седи и си бъркам газа. Бомба. Казахстан. Ато. Джет, Чак само, презареждам. Спайка не е тука, нали? Спинчо. Спайка не е тука, нали? искам да... Last player standing. Какъв е това парамче? Това погледне ме прекина секунди. Spike planted. Давай, отиви на атом, пускай го то. Мога да скачаш, ако искаш. Искам да отида да ям, ще ви седа. Чакаш. Тръгни да дефюзаш. Джет е трейна трол. Джет. You're trolling. My ultimate ready. Пари. What did you say? You're Тролинг, trolling. бро. What? Hello, Trolling. bro. Yes. Oh, I never played Jeanette, bro. Decoy. I played okay, Jane skill Reyna, issue. I thought I could steal me the Reyna, bro. Sorry. Okay, do not play Jet. Jumper. Play someone. Who agent? I have not so many agents. Oh, okay. Bro, You're you throw... окей. Ще е да го такова, не са та. Бей! Ще, тука, нато. Щупи си краката. Big teleport. It's you and me. Пак ли бе? Човек, аз съм с Ghost! Опай го с Ghost! Слабак! Били го, на. Чакай, Там.
трябваше да скотна. Тук. Моля те, джет, моля те, джет, моля те, джет. Чакай, флашбайн. Котак. Ера, Котанге сходи. Брат, как? 122 вайпери, 55 клов. Можете ги. На малко са и двамата. Вземи си. 122 вайпера. Вайпера на много малко. 122 Viper. Само трябва лекичко да я удари. Найс. 30 seconds left. Найс. Найс. Света, Виктора, бихме рунд. Берли бихме. Чакай, имаме шанс да тази игра, ама двамата троя. Рейната я няма дори. Тя рейната много и правеше. Well, why I am so bad, bro? What did you say? 8 kills, okay? Now it's not so bad. Okay, Брат, chill. баци. Чилякс, брат, баци. Баци, бро. Баци. Брат, баци, Виктор, I'm handle ще this. екипа в Дискорда да го гледам се стане. I'm handle this. Всъщност не знам дали ще пращам видеа толкова големите, че Who's просто next? Окей. аз прегладнях. Тук НАТО и цей. Да, вие тапият на животните, които се ги спи. Май за малко го не убия, брат. Чакай, крий, идвам. Там са двамата, там са. Щупих му това. Брат. Дай, Виктор. Сам ли е Виктор? Какво гледах? Добре. Брат, играта се получава добре. Да бе, брат, ако... Ама Заради нашите ако тези не тролеха. двамата. Колко беше тук ги правихме? Ама не. Хора ще Батайн трио. на играта да отпушат Аян. Какво викаш? Стой, ма. Не съм Ще стане... Чак ние тримата ги кериме тия двамата. Единия по-скоро. Един е. Time to jump. Кловито и яйцето са проблемни. НАТО ли са? Виждате ли някой, брат? При мен не е. НАТО са. Сей. Да, наци. Е там. Мейн. Back soon. Али, отгоре са! Шит, не! Аз гледам отгоре. Добре. Човек, 120! 120 айсо. Last player standing. Кога ти е етажа надолу, бе? Чекай, гледай какво прави, гледай. Уд, bro, you have a wood. Улта му се използва за еко. Spike planted. Enemy kill. Йорото пред мене миналия рунд обаче. Behind you. Nice. Найс. No worries. Момчета, то натри какво му трябва? Да смени пияното с клавиатура, волана с мишка и касетофона с слушалки, брат, тогава май стане по-добър. Не. Трябва да замени Май. мишка, разбираш ли? Виктор, сега ти ще ядеш по всеки път да върви да я да гледам с теб. Стой малко, ще се прецакай. Вандал, нямам пари за цялото. Не бе, не таковайте бе, това е последен рунд, бе. О, верно. Брат, не ми дава да използвам нищо в Valorant. Забавно. Cutting through. Jet, get out of here. Цей. The Euro is 1 HP. Юро, еврото е супер. Не, последно. I'll handle Първи this. от по-скоро.
Отивай и гледай къде са. Скин. I'm back. Spike planted. Сега ако ни такова ти четиримата ги признам, брат. Мерси. Найс фаш. Защо? Влизайте, алахът бар, давайте. Ох, тия флашове! Научи се да дочваш флашове, хлопци. Как да ги точат тия флашове, бе? Брат, Те са невъзможни. Аре, пазете ме, бе. А, мерси. Найс. Не мога повярвам, взехме с много рунди. И сега ги обърнам, това ще е най-великата игра. нали? Направо това трябва да ни сложат от тия отборите, къде играят за по $1 милион. Отивам да си ти. It's a bit better watch their backs. Помня на броня. И не. Бом-бом. Какво? Нищо. Така, този клип е спонсориран от Cookie Clicker. Абонирайте се за още бисквитки. Ела на, бой. Абонирайте се, получете. Бисквитките, които сте направили в живота си. На. Струва се, повярвайте. Само че не ба. Джет, иди да видиш. Джет, иди да видиш. Джет, брат. Брат, знаеш ли къде сме? Ицей. Ицей. Дай, бе, Шит. On the way, Криси, живей и живуркай, моля те. Рейна тук някъде. Spike Рейната видях. A. Там. One Dead. enemy remaining. Рейната е там. Чакай, стой. Гледай, аз тим. Браво, бе. Малко какви хетки. Направо ебам в газа тия. 21 кила. Йорто за малко да те убие. I'll take. Гладен съм. Джет, come here. I need you. Доктор, кажи ми, че записи тези хетки. Не, бам, Do we make Can it you- tricky again? It's tricky Can again. you... Yes. That was a good one. Ето е направо нещо добро. Just open the door, I'm going to try to kill somebody. Okay. Let's do it. Time to jump. Поне джета се разбира с него. Ние сме си първи приятели с Джет. Тихо. Стани най-добрият приятел с джета. Пригласи се. Да, ицей. Мали! Всички! Ицей. Spike down A. Найс. Ков! Там. Хел, Time to jump. Отият на бето май. Just Рейнат. One enemy Лед. remaining. Спайка при нас. Spike down A. Клов дер, Amen. Окей, чил. Емилия. Ребят, ау. Почвам. Last player standing. Виктор, кемпия. Не бе, патер. Бе, шанс. Как един курс ще направи тримата, бе? Четиримата. Найс. Джета, защо почва така, ако му питам? Не знам. Спирай клипа. Чао.